рехабилитаторка Ценка с много голяма грижа, с много голямо внимание се отнасяше към мен. Всички процедури ги изпълняваше, като че ли малко дете съм, с такова внимание. Трогна ми просто нейната душевност, човечност. Пожелавам ви от сърце много здраве, дълги години да се грижи за хората, да са благодарни. И аз те желая. Благодаря. Благодаря и на сестрата и на докторката, които с внимание се отнекаха към моето здраве и ме успокояваха, ще направят всичко възможно, за да се приобщя към повече храна. Действително, аз ядях много ограничена храна. Тук сега започнах да се храня и с неща, които съм се страхувала и избягвала от тях. Благодаря на лекторите, които много оживено, сърдечно ни разясняваха надълбоко научните знания, които трябва да усвоим. Също така съм много благодарна на способните готвачи, които приготвяха вкусна, питателна. Аз ядях с голям апетит и с голямо желание. Това са моите впечатления и бъдете живи, здрави и ви желая много, много успехи!